Познахте почти безпогрешно всички развоя на всички финални схватки, с изключение на една, при която седите, всъщност объркаха и там бяхте 100% точен. Какво ще кажете тук на пръв поглед, как изглеждат двамата борци? За съжаление не ги познавам, не съм ги наблюдавал на големия тепих. В смисъл не са участвали на европейски или световни първенства за мъже, но и двамата състезатели считам, че са много добре подготвени, защото тренират с двамата най-силни борци на тази категория. Единият е Алиев от Азербайджан, а другия, както казах, е Лоренц. Така че очаквам, така да се каже, вторите хора се сблъскват на две от най-силните, така да се каже, страни в борбата. Ето, че Азера успя да свали унгарския състезател. Сега ще опита носене, вдигане и носене. Добре се защити унгарския борец. Съдията ги изправя в стойка. Сега ще видим какъв ще бъде отговора на унгарския състезател. Предполагам, че той също ще тръгне да атакува. За сега и двамата състезатели търсят да направят захват, откъдето да атакуват. В момента Азера стои малко по-добре, по-раздвижене. Тук е много важно кой каква функционална подготовка има, защото мисля, че това ще е решаващо в случая. Ще видим кой ще свалят първи в партер. Ето съдиите предупреждават бореца от Азербайджан. Това е първо неофициално предупреждение. Ако Азера продължава да навежда главата и да задържа борбата, ще бъде свален. Отново грешка на унгарския борец. Тръгна да пробва и това ще му коства вече много повече усилия, ако иска да спечели срещата. В момента, когато можеше да изкара предупреждение и да свалят бореца от Азербайджан в партер, той даде точка. Не, това беше първо официално. Остават 20 секунди до края на първата част. Предполагам, че така ще завърши първата част. Азера се бори спокойно и много рационално. Не тръгва на рисковани действия и използва противника си. Така че мисля, че ако така продължи и ако не закъса функционално физически, ще победи срещата. Добре, ние сме с Янко Шопов. Залата е Булстрат Арена. Това са първите финални схватки от първото европейско първенство в Русе. Първото в историята на Русе европейско първенство по борба за състезатели до 23 години. Проследихме схватките в категория до 59 кг. Сега сме с втория малък финал в категория до 71 кг, където наблюдаваме схватката между Пал Котош, унгарец с червено трико, срещу азербайджанския борец Рухин Микайлов. След първата част азербайджанец затвори с 4-0. Господин Шопов, може ли според вас унгареца да намери достатъчно ресурс, за да обърне тази схватка, или 4 точки са преклено много? Не, винаги е възможно. Винаги е възможно. С едно хвърляне само унгареца може да победи, защото ако хвърли за 4 точки Азера, срещата веднага става при 4-4 става за унгарец. Така че едно хвърляне за 4 точки ще му реши срещата. Но
все пак това ще е доста трудно, защото Азера е доста събран борец, не дава възможност унгареца да прави захвати и по-скоро от партер, ето, ново затискане. Ново затискане, което е за 4 точки и с това срещата приключва. Завърши срещата победител с технически туш. Тръгна неразчетено. Азербайджан. Унгарецът тръгна неразчетено и Азера го затисна, така че Срещата приключи, каза известният в недалечното българско минало, нашия български борец Янко Шопов. Това беше вторият малък финал в категория до 71 кг, носител на този бронзов медал.